Как да измиеш колата си по-добре без да надраскаш боята? Няма нужда да си автомивкаджия или детайлинг специалист, за да поддържаш колата си чиста и лъскава. Всъщност правилните инструменти можеш да направиш това сам, бързо, лесно и безопасно за боята на автомобила. Представяме ви серия продукти Goodyear аксесуари за външно и вътрешно почистване на автомобила. Тези продукти са за обикновения шофьор, който иска да се погрижи добре за колата си, без да плаща излишно и без да рискува повреди по повърхността. Защо микрофибрата е по-добър от обикновена гъба? Много хора все още мият колата си с каквото им попадне. Стар парцал, гъба от кухнята или дори четка. Проблемът: всички тези материали задържат мръсотия по повърхността си и я размазват върху боята. Това води до фини дръскотини, които с времето стават все по-видими и влошават външния вид на колата. Микрофибърът, за разлика от това, е изключително фин материал, съставен от хиляди миниатюрни влакна, които проникват в най-малките неравности, улавят прахта и пясъка в дълбочина, задържат влагата и пяната по-добре от обикновена гъба. Изключително нежни към лака и боята. Goodyear аксесуарите включват микрофибърна ръкавица с две повърхности, микрофибърна гъба с две страни, микрофибърни кърпи за интериор, качество, което си струва, цени, които не те стряскат. Всички продукти от серията Goodyear са на достъпни цени. Разгледай цялата серия продукти на всичко 6BG или на посочения телефон. Освен аксесуари за миене, при нас ще намерите двигателни масла, филтри, акумулатори, добавки, автоаксесуари и резервни части за всеки автомобил. Бърза доставка в цялата страна, всичко 6BG, където ти и колата ти получавате най-доброто.